Доктор Пепа, книга с пъзели. Пепа и нейните приятели обичат да играят на детската площадка. О, не! Пепа се подхлъзна и падна. През този ден в детската градина имаше специални гости. Доктор Мечо и сестра Лиса се притичват на помощ и преглеждат Пепа след падането. Всичко е наред. Понито Петро си спомни как е трябвало да отиде до болницата, след като си е счупил крака. За щастие, доктора и сестрата се бяха погрижили за него. А Пепа разказа как доктор Мечо и е давал лекарство, когато е била болна. Доктор Мечо обясни на децата в детската градина какво трябва да правят, за да са винаги здрави. Винаги да си мият ръцете преди ядене. А сега е време за нещо вкусно и полезно. Плодове! Пепа обича плодове. Всички обичат плодове.